Добре дошли на тази презентация на Livegood. Членство, което ви плаща и е достъпно за всички. Най-накрая, една брилянтна идея. Виждали ли сте някога мрежов маркетинг, който ви плаща без задължението да продавате или купувате продукти? Всъщност това е първия път от около 80 години история. Това е истинска новост, истинска революция, която разтърси сектора. Компанията продава предимно висококачествени хранителни добавки, но бъдете внимателни. За да печелим пари, не е нужно да продаваме или купуваме продукти. Подобно на други известни компании, като Netflix, Prime, Disney+, Livegood също предлага малък абонамент, достъпен за всички. Можете да се присъедините към този ексклузивен клуб с много малка членска такса от около 9 евро на месец. И единствена такса от 40 евро, която се плаща веднъж в живота ви. С този абонамент можете да имате достъп до продукти с най-високо качество на ексклузивни цени и да спестите 70-80 на 100 от вашите средства. Най-накрая продукти на достъпни цени от 8-9 евро, а не от 40, 50, 70 евро, както е при другите компании. И повтарям, няма задължение за покупка. Освен това, всички членове ще имат една революционна привилегия. Фактически абонамента ще ви носи печалба. Това е новата система, невиждана досега. Компанията ще продава постоянно абонаменти и ще реализира печалби. Така в един момент ще сподели част от печалбата с вас, притежателя на абонамент, без да извършвате никаква работа. По този пасивен начин можете да стигнете до 2000 на месеца. Мисля, че е страхотна възможност. Нали? Какво ще кажете? Просто ли е? Как ви се струва? На мен ми звучи повече от просто. Не ти трябват никакви умения. Това е като един от многото абонаменти, които си имал в живота си. Фитнес зала, телефон, телевизия, абонамент за басейн. Нека помислим малко логично. Дори да ви отнеме 3 или 5 години, 9 евро на месец биха били 300-500 евро. Дори да получаваш само 300 евро, 500, 1000 на месец до края на живота си, това би било изключително. Тогава въпросът е, струва ли си да пропуснете тази възможност за 9 евро на месец? Могат ли 9 евро на месец да променят живота ви? Аз мисля не. Но да видим защо компанията прави това. Тя ни подарява пари? Не, абсолютно не. Никой не ти дава нищо безплатно. Значи, просто е една форма на реклама. Вместо да дава пари за традиционна реклама, тя ги дава на хора, които имат абонамент и говорят добре за компанията, което автоматично е рекламно средство на контакта. За тези, които искат да сътрудничат с компанията, предимствата не свършват до тук. Ако запознаете приятелите си с тази компания, можете да печелите, когато те купуват продукти и когато се абонират. Внимание! Не е нужно дори да продавате нито един продукт, а просто да представите тази компания. И то не на 1000, на 100 души, само на 2-3 приятели. За да задействате механизма за дублиране, който ви позволява да печелите по 25 евро за всеки човек, който се регистрира чрез вас, както и 50 на 100 от това, което печелят те, без да докосвате парите им. Нека да дадем един пример. Запознайте Пламен и Мария с този бизнес. Пламен и Мария активират абонамента си и вие печелите по 25 евро веднага за всеки от тях.
Пламен и Мария печелят след време по 1000 евро на месеца и компанията на вас ви дава на половината, 500 евро на човек. Общо 1000 евро, без, разбира се, да им отнема на тях нищо. След това вашата група ще расте чрез дублиране, което ще ви позволи да реализирате значителни печалби. Най-важното, което трябва да се отбележи, е, че Livegood измества фокуса на бизнеса от продукта към абонамента. Абонамента след това позволява достъп до продукта с голямо намаление и свобода да избирате дали да го закупите или не. Да видим причините, поради които всички се абонират. Те са много и са всички валидни. Значи, една от причините е много нисък достъп. Това е цената на една закуска на месеца, например. Всеки може да го направи. Ние имаме колеги, които се записват и на 80 години и след половин година са си направили още една пенсия, която прибавят към пенсията, която имат след 40 години работа. Никаква, нали знаете. После всички сме спокойни и сигурни, защото ако не сте доволни, няма задължение да се абонирате и можете да го прекратите безплатно с едно кликване абонамента ви, без да плащате нищо. Възможност реална и сигурна за печалба и без да правите нищо. Това е като вид пенсия. Не ме разбирайте погрешно, не е нито финансов продукт, нито пенсионен план. По-скоро е нещо като касичка, която бавно се пълни и се събират парички вътре. За да обобщим, регистрирайте се сега за около 50 евро за първия месец и след това 9 евро на месеца. И получете ексклузивен достъп до фантастични продукти, възможност за дългосрочни пасивни доходи. Ако искате незабавен доход и шанс да реализирате значителни печалби без никакъв риск. Най-добрата новина е, че няма да се налага да правите това сами. Всичко ще бъде направено с изключително ефективна, най-вече безплатна система. Какво чакаш? Поискай линка, за да се регистрираш сега и започни да печелиш още днес. С Livegood не можете да загубите. Няма начин да загубите.